до границата с Гърция живееха две приятелки – Мария и Елена. Къщите им бяха една срещу друга. От години си махаха с ръка, преди да угасят лампите. В нощта, когато започна всичко, токът спря точно в полунощ. Мария първа видя нещо от прозореца си. Фигура, висока, неподвижна, стоеше в края на улицата. Тя писа на Елена: "Виждаш ли го?" Отговорът дойде веднага: "Не е един." Мария погледна пак. Фигурата вече беше по-близо. Не вървеше. Плъзгаше се. Елена излезе на прага. Мария я видя ясно. Кафявата й коса се движеше, сякаш някой я докосваше, без да има вятър. "Мария", прошепна Елена, "той знае имената ни." Тогава лампата над улицата примигна и за секунда освети всичко. Фигурите бяха две. Едната с руса коса, другата с кафява. Но лицата им бяха празни. Мария се събуди с вик. Беше сутрин. Птиците пееха. Токът беше пуснат. Тя изтича навън. Къщата на Елена беше тиха. Вратата не отворена. Хората казват, че Елена е избягала. Други, че е минала границата. Но всяка вечер, точно след полунощ, на горната улица светва лампата. И срещу къщата на Мария стои момиче с кафява коса, което не мига. А в огледалото си Мария понякога вижда отражение с празно лице и руса коса, което не се движи като нея.